Здравейте, казвам се Янчо Стоев, председател на земеделска кооперация ЗК Напредък, село Козаря при община Карнобат. Председател съм от 7 години, работя с машини на фирмата КАМ. Защо работя с тях? Защото имат добър сервис, на който мога да разчитам 24/7. Нямам случай, в който да съм потърсил съдействие и да ми е било отказано. Значи това е валяка, който го купих преди 4 години. Поръчах си, когато започна новото производство, по нов начин окачване, по-тежък валяк и затова това ми е следващия валяк, който си купих. Като си оставих и този да го имам и него за резерва. Обръщам ви внимание и на разохвача. Значи това е с 11 органа. Имам такава машина, обаче в момента тя не ми върши работа, защото съм си купил нов трактор, който е 428 коня. И сега в момента очаквам да ме произведат с повече работни органи. Първо плащаш по-ниската цена. Защо? Защото имаме по-достъпни цени тук на българския пазар. И после, каквото и да се случи, аз имам кой да ми го направи веднага, на момент. Защо залагам на българско? Залагам на българското, защото българското има качество, а това качество е също с много по-добра цена спрямо конкуренцията.